Така. Сега ще стане. Как ще излезе? Тя се прибие, смята, че си подхозна да се прибие. Няма да я първия път нещо се приби. Да изкарам да. Оп, сега се приглася да скача. Чакай, тя ще се стули на нас. Ей! Тя ще се стули сега. О, не може ли да излезе? Чакай, расте. Да плачем ли? Расте. Няма да плачкаш. Сега ще пробва от друго място. Аме. Кляка. Остея. Ай, ще е стигна. Няма да е стигнали толкова. Аби? Сега ще зомби. Ай, хващай я върши. Аби? Ох, мокрима цялата. Ох, не да ходиш там, дето и седните.